Най-добрите в киното. По най-горещия червен килим. В най-бляскавата нощ. Нова на живо от Холивуд. Ясен Дераков от 88-та церемония по раздаването на наградите Оскар. And the winner is... Тази седмица в новините на Нова. Гледате Комбина, видяхте, броени часове ни делят от 88-та церемония по връчването на Оскарите. Според букмайкерите в Съединените щати, Леонардо Ди Каприо ще е най-вероятният носител на филмовата награда за филма Завръщане. Завръщането. Трябваше да го апе мечката, за да му дадат Оскар. Но, шегата на страна, това момче наистина заслужава да вземе Оскар този път. Още подробности обаче очаквайте от червения килим след минути в живото включване на Ясен Дараков. Преди това обаче една много важна, действително филмова новина за България. Стана ясно, че Ню Бояна студио ще снима исторически филм за цар Калоян. От студиото се надява да привлекат Мел Гибсън. Мел Гибсън. По-известен като Мел Гибсън. За режисьор на лентата. От компанията вече са изпратили начална версия на сценария и очакват отговора. А самия сценарий стига се си смял. В момента се пише, той е поверен в ръцете на един човек, който се казва Голан Рамраз, много известен. Галя се срещна с него в Ню Бояна студио. Какво си казахте? Говорихме си за какво ли не. Това е човек, който е работил по много известни стига американски хитови продукции, като се почна от Железния човек, Господин и госпожа Смит, Невероятния Хълк и така нататък. Много е важно да се каже, че филмът ще бъде на английски език. Мисля, че такова нещо до сега не ни се е случвало, така че да могат да го продават на международния пазар. А ако всичко върви по план, се очаква да се появи филма по кината 2017 година. В момента Голан Рамраз работи с български историци, пишат заедно сценария за филма и по думите му се очаква той да прилича на един много любим мой филм, казва се Смело сърце с Мел Гибсън. Горе-долу такава ще бъде стилистиката на филма. Той каза даже, че може да бъде и по-успешен от Смело сърце, което звучи доста амбициозно. И така, говорихме си още за неговото участие в училището за филмови дейци на Ню Бояна. Там той обучава млади студенти и всякакви хора, които искат да се научат как се прави сценарий. Вижте. You're going to work on a film. Вие в момента пишете сценария за филма за цар Калоян. Как се включихте в екипа? Аз и няколко колеги в момента пишем сценария. Заедно с моят партньор Адам Шер работим с няколко български колеги, за да проучим добре характера на Калоян. Това е история, която трябва да се разкаже от хора, които са свързани с темата и културно и национално. Ние като сценаристи отговаряме най-вече за това филма да бъде добре разказан, а що се отнася до историческите факти, разчитаме на българските историци и професионалисти, с които работим. Трябва ли човек да познава много добре българската история, за да направи такъв филм? Това е много важно. Хубаво е да научиш колкото се може повече неща за героя. От друга страна, писането на сценарии си има своите правила. И те са еднакви за всеки филм. Тук има нещо много важно. Историята на този цар трябва да е разказана достоверно. Докато сме тук, ще разгледаме също местата, на които се развива действието, за да усетим атмосферата и духа на мястото. Успяхте ли вече да проучите характера на Калоян и знаете ли какъв цар е бил той? Направихме огромно проучване в течение на няколко месеца и мога да кажа, че изградихме образа на Калоян на едно основно ниво. Но това не е достатъчно. Искаме да отидем и по-дълбоко. В момента се срещаме с историци, които са изследвали този цар с години и го познават най-добре. Разчитаме много на хората, които живеят тук и са запознати с историята добре. Мислите ли, че ще се включат звезди в този филм? Мисля, че е много вероятно. В тази индустрия нещата стават постепенно. Но при такава уникална история има голяма вероятност да бъдат привлечени известни актьори. Аз си представям този филм да прилича на Смело сърце.
Ако ви бях попитал преди филма да излезе кой е Уилям Уолъс и каква е неговата история, нямаше да знаете. Сега всеки знае кой е той. Смело сърце спечели Оскар за най-добър филм и актьор и беше невероятно успешен. С Калуян имаме възможност да направим нещо подобно. Историята даже е по-силна от тази на Уолъс и смятам, че събитията, през които е преминал Калуян, са белязали света ни такъв, какъвто е днес. Затова наистина смятам, че ще привлечем добри актьори и режисьор. Режисьорът избран ли? Режисьорът още не е избран. По принцип, много рядко в киноиндустрията се избира режисьор преди да е готов сценария. Имаме предвид няколко човека, които са заинтересовани, но първо трябва да се погрижим да направим един наистина силен и интересен сценарий. В него има много екшън и пътешествия. Кога ще бъде готов финалният вариант на сценария? Това още не знаем. Сега работим върху първия вариант на сценария и очаквам да стане след 2 месеца, защото все още работим с експертите и историците, които работят върху Калуян. У нас през 1963 година е заснет филм за цар Калуян от режисьорите Дако Даков и Юрий Арнаудов. Сред сценаристите на лентата е и Антон Дончев. Писателят, който създаде Време разделно, беше накратко от това филма да бъде реализиран в Холивуд от Paramount Pictures. Комунистическа България обаче спира проекта. Така близо 50 години по-късно това ще се случи с цар Калуян. Колко сценария трябва да напише един сценарист, за да стане звезда в Холивуд? Има хора, които са написали един сценарий и той е станал супер успешен в Холивуд. В същото време познавам такива, които са написали десетки сценарии, но чак след известно време успяват да пробият. Има един сценарист, Марк Ел Смит, той правеше предимно второстепенни филми, но написа сценария на Завръщането с Леонардо Ди Каприо и изведнъж стана голяма звезда. Така след години тежък труд стана един от най-влиятелните сценаристи в Холивуд. Един друг сценарист, който също е номиниран на тези Оскари, Саймон Скинбърг, е написал сценария на Мистер и Мисис Смит. Този филм е бил дипломната му работа в училище, с която пробива. Голан Рамрас, освен сценарист, е и още продуцент и преподавател. Миналата година той проведе обучение по писане във филмовото училище на Ню Бояна. Сега пак е у нас за същия курс. Кое е основното правило, на което учите студентите си? Няма едно правило. Има много правила. Аз обичам правилата и смятам, че трябва да се спазват, за да можеш после да ги нарушаваш. Но трябва да имаш опит, за да ги нарушаваш. Първото нещо, с което почвам, е дисциплина. Сценаристът е единственият човек във филмовата индустрия, който може да работи сам. Всички други работят в екип. Сценаристът може да седне в една затворена стая и само да пише. И ако нямаш дисциплина, няма как да завършиш филма си. Колко важна е връзката между сценариста и режисьора? Връзката между тях е от решаващо значение. В Холивуд връзката между двамата се подценява, но категорично може да се види разликата във филмите, в които сценаристът е изключен от процеса на снимане. Те не постигат добър резултат. В Холивуд едва наскоро режисьорите започнаха да уважават повече сценаристите. Канят ги на снимачната площадка и работят заедно. Когато един режисьор вярва в сценариста си и между тях има творческа искра, може да се получи страхотен филм. Какво мислите за българските професионалисти, които работят в Ню Бояна? Работил съм в Америка и в целия свят с всякакви професионалисти и съвсем откровенно мога да кажа, че хората тук са много трудолюбиви. Имат опит и наистина знаят как да работят в екип. Тук са едни от най-добрите професионалисти, с които съм работил. Какви са вашите прогнози за Оскарите? Смятам, че Завръщането ще бъде отличен за най-добър филм. Мисля, че там ще отидат и призовете за най-добър режисьор и актьор, дори и за най-добър оператор. Най-много се надявам Леонардо Ди Каприо най-накрая да получи Оскара, който заслужава след всички тези прекрасни герои. Бри Ларсън най-вероятно ще вземе Оскар за най-добра женска роля за филма «Стаята». Енио Мориконе ще вземе за най-добър композитор. А нашият приятел Силвестър Сталон, който е снимал в България няколко пъти, ще вземе наградата за най-добра поддържаща мъжка роля.